Окей. Какво става, хора? Аз съм Playmag и днес ще ви направя един лесен туториал как да вземете два изи скина в лига, които са Riot Girl Tristana и Dread Knight Garen. Малко полезна информация. Когато тръгвате да ги взимате и героите, а не само скиновете им. И сега, първия начин, който ще вземете Riot Girl Tristana, е от Facebook. Отивате в сайта на League of Legends. Избирате го. И тук, ето на това място, има Free Riot Girl Tristana. Ето това прозорче тук. Си избирате в който и регион да сте. След което излиза това с този удивително лесен код, който копирате с Ctrl-C и поставяте ето на това място с Ctrl-V. Защото, както виждате сами, има и пест. Да, така е по-лесно. Но за мен е по-лесно с клавиши. И така. Следващия е да вземете скин от Twitter. Първо, ако имате Twitter, ако имате Twitter, вземете го. Ако нямате Twitter, просто си правите регистрация, последвате сайт и цъкате Lootbox. Така, на мен ми излиза това първо, защото вече съм го направил. Но на вас ще ви излезе едно малко под прозорче, на което ще трябва да цъкнете едно синьо бутонче, чието надпис не запомних. Горе-долу някъде ето тук на подпрозорчето в синьо. След като отцъкнете, ще ви излезе това. След това отново копирате вашия код. Отивате на лигата и цъкате Paste и е готов кода. Предупреждавам ви, тези кодове са използвани от мен. Ако спрете клипа и ги копирате или някак си ги спрете и ги препишете, знайте, че те няма да работят, защото са използвани от мен. Съжалявам, че говоря така, но просто съм болен. И съжалявам, че акаунта ми е 8 левел, но в течение на обстоятелствата се наложи да си направя нов. И това беше днешният туториал, който ви направих. Надявам се клипа да ви е харесал. Ако е така, оставете палец нагоре, оставете един хубав коментар и ако ви изнася, се абонирайте за моя канал. Ако не, да сте живи и здрави. Ако се абонирате, отново да сте живи и здрави. Това беше от мен за сега и ще се чуем доста скоро.